Здравейте, скъпи приятели! Добър вечер, казвам на варненци, които са събрани с нас на централния площад в морската столица. Не знам дали се чуваме добре, дали се чуваме навсякъде. Надявам се чуваме. Да, махат и хората от подзадните места. Искам само да кажа няколко думи в началото. Днешното предаване ще бъде малко по-различно. То отново е България без цензура. Само че, скъпи приятели, поради една техническа причина, кандидатите за кметове, които са тук, днес ще участват и в още една телевизия на дебат без граждани. Там те сами ще си седнат в студиото и ще си говорят. Ние ще трябва да ги освободим малко преди края на предаването. Затова ви предлагам в първата част да говорят те, за да изложат накратко своите програми, а след това Варна ще говори без цензура. Искам само да кажа в началото нещо много важно, понеже пътувам през последните месеци в цяла България и знам какво мислят хората за Варна. България благодари на Варна за това, което Варна направи. Вие бяхте хората, които отвориха очите на цяла България. Благодаря ви още един път от името на всички съграждани ваши български. И ще ви кажа защо. Защото за първи път някой в тази държава започна да говори за родина, за отечество, за принципи, за честност и за демокрация. Забелязахте ли, че 23 години ние говорихме само за едно – за пари. И затова си докарахме до тук. Политиците се оказаха най-богатите българи, а българите се оказаха на дъното. Така че Варна отвори очите на цяла България. Надявам се и тези хора тук с мен на сцената да са го разбрали и достойно и почтено да се представят в тази кампания. Желаем успех от сърце, още преди да е започнала. И накратко само ще ви ги представя. Независимият кандидат Христо Бозов, независимият кандидат, само забележете колко много има такива и според мен това е едно чудесно начало. Независимият кандидат Чавдар Трифонов, господин Веселин Марешки, който е кандидат на Либерален алианс. Сега, извинявам се, но тук наистина имам проблем с другите двама кандидати. Екипа ми е много млад, съжалявам, ще помоля някой от екипа да дойде незабавно горе с мене на сцената. Така, независимият кандидат Михаил Куликов, ето го и него. И кой е последният кандидат? И Младен Станев, Земеделски народен съюз. Здравейте! Съжалявам, екипа ми е млад и до голяма степен непрофесионален, както и аз не съм добър професионалист, но истината е, че го правим заради вас и го правим от сърце. Ще помоля всички кандидати в рамките на минута-две да изложат своята кратка програма, как биха решили проблемите на община Варна и как те се ситуират спрямо наследството на Кирил Йорданов. Ще продължат ли неговото управление или смятат да променят нещо? Господин Бозов, заповядайте. Основната задача в управлението, ако варненци ми гласуват доверие, ще бъде да се въведат принципите на прозрачност и на контрол в управлението, особено по отношение на всички дейности, които са свързани с поддръжката на града, като сметосъбиране, поддържане на пътищата, зимното почистване на града. Активно ще разчитам и на гражданското участие, защото това е важен коректив. Гражданите дават много идеи за реализация към администрацията и моята основна цел ще бъде гражданите да ми помагат в управлението на града, на който аз ще бъда един добър стопанин. Как приемате подкрепата на гражданските сдружения от протестите? Дали те застанаха зад вас? Аз имах по време на тези 4 седмици период, в който изпълнявах временно длъжността кмет на Варна, голяма част от тези граждани контактувах ежедневно с тях и в резултат на техните идеи, на моите желания да помогна на града, ние стигнахме до възможност за партньорство. Гражданите бяха включени в управлението на града не само като контролна дейност, но като един коректив, възможност за реализиране на техните идеи. И това е много ценно, това е важно за Варна, важно е за България. За първи път се случи във Варна такова нещо. Аз смятам, че това трябва да продължи. Може ли да се задаваме въпрос само да питам? Може, само искам да обявя нещо важно. Нямаме представител на политическа партия ГЕРБ. Те бойкотират нашето предаване, както е известно. За сметка на това виждам плакати на площада и моля, ако не са забелязани от нашите
ръководители на картината да бъдат показани. ГЕРБ не вярва на Портних и Цветанов. Доколкото виждам, имаме представители на политическа партия ГЕРБ, но сред хората на площада. Господин Марешки иска въпрос. Да, въпросът ми е само, аз уважавам това, че последните 1-2 месеца господин Бозов е обърнал внимание на гражданското общество, но ако не се лъжа, последните 5 години вие бяхте заместник на Кирил Йорданов. Искам да разбера, през тези 5 години колко често се срещахте с гражданите на Варна? Благодаря за хубавия въпрос. Господин Марешки също участваше в управлението на града, само че от страната на Общинския съвет. Мога да кажа, че през тези години, в които бях заместник-кмет в областта на здравеопазването, се опитах да направя много неща, Варна да бъде град с едно по-добро здравеопазване и имах постоянни контакти Не, колко с пъти се хората. срещахте с гражданското общество е въпрос. Гражданското общество е едно от нещата, с които съм поддържал постоянни контакти и възнамерявам да го продължа и това. Така, това беше въпрос на кандидат към кандидат. Давам думата, ще отидем и към господин Марешки, давам думата на Чавдар Трифонов по същия начин. Какво мислите, че може да направите добро за тези хора във Варна и как ще се отнесете към предишното управление, което Варна наследи? Това на Кирил Йорданов. Господин Бареков, противно на мнението на бургазли и на част от бившите управляващи, Варна е морската столица на България. Основната задача на бъдещия кмет ще е да възстанови блясъка на града и драстично да увеличи качеството на живот. Убеден съм и имам амбицията, че в рамките на следващия програмен период до 2020 година Варна може отново да бъде града с най-висок жизнен стандарт. Говоря за 6 години, тъй като не може развитието на Варна да бъде подчинено на мандати. В първите 2 години, които следват до остатъка на този мандат, много спешно трябва да се закърпят както дупките по улиците, така и дупките в бюджета. Трябва да се направи драстична реформа в администрацията, да се съкрати, да се увеличи административния капацитет, особено в областта на усвояването на еврофондовете, въвеждане на електронна община, много прозрачност в обществените поръчки, много работа по инфраструктурата. Не е допустимо в 21 век да има неасфалтирани и квартали без канализация. Не е допустимо Давате си сметка, че улиците на Варна през последните години видимо изглеждат по-зле. Давате си сметка за това. А много пари се наляха там за ремонти. Да, включително и предизборно. Тоест, дори да има пари за улиците, важно е да не се крадат парите, за да се дадат за благото на хората. Да, и е важен един поетапен подход. Варна има огромен бюджет и може всяка година поетапно да си реновираме инфраструктурата. Добре. Само искам да отбележа още нещо. Има много интересни плакати, издигнати днес във Варна. Този плакат, който е най-отзад, вън, Титан от ЦСК, тук са феновете на ЦСК, специални поздрави за тях. Очевидно тези хора също защитават своята гражданска кауза днес. Продължаваме с изказванията. Давам думата на господин Марешки, Либерален алианс, със същите два въпроса. Начин на управление и наследството на Кирил Йорданов. Роден съм във Варна. За всички варненци, които са събрали тук, роден съм във Варна. Живял съм през всичките тези години във Варна и искам да продължавам да живея в нашия любим град. В този смисъл, следващите години няма да бъдат мандатите на измитане на следите. Преди да започнем да говорим какво ще правим за Варна, ние трябва да дадем оценка на такова, какво се е случвало до сега във Варна. А това всъщност всички го виждат по нашите улици, по липсата на детски градини и така нататък. В този смисъл, както и преди 2 години, където много хора се бяха обявили за алтернативи във Варна и в момента дезертираха, и нито един от тях ги няма в момента сред нас. Странно защо. В момента ни се представят други хора отново за алтернативи. След 2 години ще бъдем в същата ситуация. И вече конкретно. Инфраструктура, работни места, детски градини, обслужване на гражданите в общините, по кметствата и в общината бързо, качествено и безкорупционно. И вчера на мои приятели са предлагани да си платят, за да вземат детето им в детска градина. Спортни площадки, всички тези неща, т.е. разграничавам се изцяло от управлението на екипа на Кирил Йорданов. Не само на Кирил Йорданов, на целия екип, с неговите заместници, с неговите поддръжници в Общинския съвет, с неговите районни кметове
и искам пълна промяна във Варна, което означава да се каже какво е ставало, но едновременно с това и да се гради. Да, Така. надграждане на нещата, дори и малко хубави неща, които са направени във Варна, продължаване на надграждане, като не се замитат следите. Така, директен въпрос имам към вас, господин Марешки. Разменихме с вас реплики преди предаването на тази тема. Искам ясно и честно да отговорите. И каквото и да кажете, аз ще ви повярвам. Надявам се да ви повярват и хората. Какво е вашето отношение към партия ГЕРБ? Имате ли отношение с Яне Янев по-настоящем, с РЗС и с НФСБ и ГЕРБ да направите коалиция, с която да участвате по някакъв начин в нови улични протести? Мисля, че в живота съм доказал, че съм истинския независим човек, който съм си го постигнал чрез бизнеса. В този смисъл аз съм последователен. И когато противниците на ГЕРБ казват, че министрите не трябва да се търсят по кръстовищата, по еди къде си, аз препоръчвам и на колегите от БСП да се огледат и да им кажат, че когато човек взема решение да си кандидатира за такъв отговорен пост, какъвто е управлението на Варна, това трябва да бъде плод на много дълбоко обмислено, на своите качества, на възможности и така нататък, а не плод на това, че някой те обидел в Общинския съвет, ти си взел решение да се кандидатираш и някой се прилепва за теб. Кажете за ГЕРБ първо и после за БСП. Казах, че аз съм абсолютно независим. Не искам да ме свързват нито с НСФСБ, нито с ГЕРБ, нито с БСП, нито с... кои бяха други? Яне Янев и така нататък. Аз съм Веселин Марешки, заставам се с името добре. Пред хората и винаги съм го правил така. Не съм кандидат на партия и за мен интересите на Варна ще бъдат преди интересите на всяка една партия. Така. Давам сега думата на господин Михаил Коликов, който също е независим кандидат, със същите два въпроса. Сега, за разлика от всички тук, които стоят в момента, аз никога не съм бил член на някоя партия, никога не съм членувал в партия. Но сте вземал висш административен пост в община Варна. Административен, да. Висш административен. Главен секретар на общината. Бил съм в предното управление още по времето на Христо Кирчев, след като излязах от системата на полицията. Така че това си една държавна служба. Оттам нататъка какво мога да предложа за тези 2 години? Не могат да се предложат чудеса, защото времето е малко. Могат реални неща да се направят. Аз съм спечелил и проект електронна община, която вече е пред своя край. Смятам, че това е бъдещето. Това ще реши, ще улесни работата на администрацията, бързото и качествено обслужване на гражданите. По този начин ще се оптимизира структурата на община Варна, изнасяне на пунктове за обслужване на гражданите в районите и в селата, които са около община Варна. За прозрачност, понеже всички говорят за прозрачност, аз мога да кажа, че прозрачност не го приемам да показвам заповеди и договори, а мога да направя на живо, да се гледат всички по интернет, в сайта на общината, всички събития от обществено заседания, процедури, търгове, пресконференции и така нататък. Директен въпрос към вас. Как ще се разграничите от Кирил Орданов, след като сте бил негов главен секретар в община Варна дълги години? Как? С действията си, което ще мога да направя. Неговото управление, неговите Значи, вижте какво. Първото, което ще направя, понеже с това не е минавало през мен, това ще бъдат пълна финансова ревизия, да се ориентирам в финансите. Другите документи ги знам и знам къде минават. Добре. Сега само ще помоля, понеже нямаме кандидат на ГЕРБ, но имаме тук фенове на партия ГЕРБ. Искам един от репортерите да отиде при тези млади хора с плакатите, очевидно от ГЕРБ Варна, и да ги питате защо са тук. След като, разбира се, говори и господин Младен Станев, Земеделски народен съюз. Моля ви, нека да се изслушаме същите два въпроса, господин Станев, и към вас. Добър вечер на всички варненци. Добър вечер, господин Бареков. Вярвам, че ще ме научите името. Аз съм един от тези земеделци. Съжалявам, аз не ви познавах лично. Сега се запознаваме вече. Няма да ви забравям името. Извинявам се още един път за гаф. Няма нищо. Значи, аз съм един от тези, които са гордите земеделски партийни кандидати. Не се срамувам да кажа, че съм кандидат от Земеделски народен съюз, подкрепен от всички земеделски формации. Ние сме един... Не бих казал от Върванов. Говорим за Варна, не говорим за София.
Така, моля ви, не спорете с хората, Не искам да споря. в ефир Това, излиза което- само да, вашия разговор. В момента след малко ще говорят хората. Кажете какво ще направите за тези хора на площада. Вижте, Това, което мога няколко да хиляди варненци са тук, искат да ви чуят на живо, а много други ви гледат по телевизора. Това, което мога да направя и което мога да гарантирам на гражданите на Варна, че ще запазя добрия тон в града, ще направя всичко възможно града да стане стабилен и проспериращ, да стане културна столица на Европа. Затова го знаем как да стане и най-важното да успеем да намалим всички разходи, които са били излишни в общината, пълна прозрачност на всички договори и до една година, година и половина безработицата да намалее и във Варна да стане наистина приятно за живеене. Така, сега искам да маркираме. Има ли Гери Венкова готовност да я включим? Тя е сред хората. Гери, тези изключително интересни плакати, които се появяват за първи път в България. ГЕРБ не одобрява хора от ГЕРБ и то ключови фигури. Каква е причината и кои са хората там, които ги издигат? Добър вечер и от мен. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Да, цяла Варна те чува. Да могат да ни чуят всички. Чудесно. Да, това са хората, които ти правилно акцентира. Хората с плаката ГЕРБ не вярва на Портних и Цветанов. Ти ме изпрати тук, тъй като предполагаш, че това са привърженици на ГЕРБ. Господине, вие привърженик ли? Не сме. А защо сте тук и издигате плаката? Те изкарваме мнението. Изказваме мнението. Тук имаше почитател на ГЕРБ. Той се определи като такъв, нали така, господин? Да, Здравейте. съм. Здравейте. Аз искам да попитам господин Бареков. Кажете, господине. Господине, защо нарушихте мълчанието в деня за размисъл преди изборите и поднесохте властта на социалистите, на турците и на Сидеров. Това искам да ми кажа. Вие ги поднесохте на тепсия. Кой ви позволи? Защо направихте това нещо? Така, мога да ви отговоря веднага и хубаво, че си говорим без цензура. Както виждате, най-неудобният въпрос пак се задава към мене. Ще ви отговоря. ЦИК се произнесе се и СЕМ. Нарушение в деня на размисъл няма. И ще ви кажа следното. Президента Плевнелиев е знаел в петък. Ако аз знаех в петък, щях да го убива в петък. Но го знам в събота, защото съм журналист и не съм президент. На президента го казват в петък вечер и той си мълчи. Така че вие, господине, който сте от ГЕРБ, идете си при президента, който ГЕРБ избра. Тук съм, вижте ме. Да, виждам ви. Идете си при президента от ГЕРБ, гледам ви в очите, който вие го избрахте и го питайте защо той в петък мълча. И трябваше аз в събота да се обадя. Толкова. Много хубаво се обадихте, господин Бареков. Много хубаво се обадихте. Така, давам думата на Диана Радева. Искам да чуем мнение на автентичните хора на Варна, които бяха лицата на протест. Ето този господин иска думата, Диана. Точно така, аз искам само да кажа, че цял ден обяснявам в живите ни включвания, че хората вече не искат обещания, искат решения. Така че давам ви думата на вас, кратичко, за да може всички да говорят. Добър вечер на всички варненци. Няколко въпроса към кандидатите, които са за кметове. Конкретно се обръщам към господин Бозов, към господин Марешки и към господин Коликов. Уважаеми господа, които се кандидатирате за кметове, имам конкретни въпроси към трима ви. Искам да знам дали във вашата платформа за кметове е заложено това. Варна в момента страда от 5 основни проблема. Единият от тях – това е абсолютното неравноценно положение между работещите, които работят само по 5 месеца в годината, останалото време те са безработни. Какво бихте направили за тях? Втория, който въпрос задавам към вас, втория основен въпрос, това е морската градина. До кога тези бели дробове ще бъдат унищожени?